Значи, започваме с локацията. Младост едно. Какво повече да кажем? Не ти трябва да излизаш от тук. Бизнес парци, автомивки, плод зеленчук, метро. Ако сте с кола, няма си на зона. Ако сте с тротинетка, има къде да я оставите. Ако сте на пешеходно разстояние, много е удобно за пеша. Почти идеален център на Младост едно. Кухнята. Можете да си вдигнете няколко стени, да направите 8 стаи, но не ви съветвам. Просторничко е. Може да си хапвате клуб сандвич, мусака, протеинов шейкче, дори и таратор. Всичко. Банята, тръбите са сменени на теце, нови плочки. Абе, баня мечта. Тук можете да си го направите кабинет. Южно изложение много е удобно за мислене и за говорене. Телевизорите остават си за вас. В тая стая ще сте най-много време, та е хубаво, че е най-хубавата. Алуминиева дограма, дюшеме, бюра, компютри. По много. Ако ви трябва нещо, слагате си. Няма какво повече да кажа, то си се вижда. Uber Engineering София са тук. Те не продават, само се хвалят. Не се хвалят, наемат.